тъй наречената дясна партия ГЕРБ, забрави, че това е всъщност основата на дясното, на демокрацията, забравиха какво значи индивидуални свободи и права, какво значи конкурентоспособност на бизнеса, какво значи дори и ред и сигурност, което трябваше да бъде най-силната черта на това управление, така поне беше заявката. Естетическата среда, в която живеем, се проектира, разбира се, и в политическа, и в икономическа. Господин Ненски каза някои думи за ситуацията, в която живеем в момента. Аз от вчера си имам любима новина и не мога да спра да мисля за нея. И тя синтезира в себе си ситуацията в България в момента напълно. Може би всички вече знаете, защото вие сте в най-активните в интернет. Ние сме много вдъхновени от тая новина. Утре Бойко Борисов ще стане почетен член на Съюза на българските художници. Слабо. Това е нещо, което е изключително впечатляващо и ми напомня на уния времена, когато за да станеш професор в академията, трябваше да рисуваш портрети на Байтошо. Апропо, портрет на Бойко Борисов се продава в кулоарите на парламента в момента. Също. Оставям на страна факта да стават почетни членове на Съюза, че не е редно хора, нали, които не различават Моне от Мане и от Мане. Но това е по-малкият проблем. По-големият проблем всъщност е подмяната на всичко, за което се борихме тия 20 години.